Мали, до къде ме отведе това? Мали, тук има кал. Мали, тук и кал бая. Какво правиш ти? Пак ли чернееш? Минавам си. Минава. Големи хора. Минава. Следва и пътя на обърнеса си. О, виж тука! Не, не. Фърля глупости. Къде? Ела тука, щупи това. Ето. Не, не. Това се усра. Ето, ето. Ох, бъде. Ох. Не, беги, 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 брат. Беги, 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 беги. Взех слоуне. Беги, че има хлебарки, бе. Instant damage. Нале. Чай да ги тесам. Уау! Още фърчат. Браво! Хайде! Значи какво, готов си за малко екшен? Какво ще правим сега? Браво, да! Бега там, бега там! А, не! Ай, какво правиш ти, бе? Аз тук ще мина да събера експит. Мани, беги, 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 беги! Спаси ме, бе, гъз! Давай, бе! Вода ти купона. Аз съм 14. 15 станаха. Дръж! Ох! Стоп си за малко екшън! О! Беги, беги! Yes, бе! Имам представите за екшън. Тапа мишка. Не, не! О, боже! Какво направих? Чакай, че ще умра. Умур? Тук са има ли представители на мравките? Я гледай какво са. Опа, 20 лева. Мали, за малко. 21 лева. Я гледай какво си щупил, бе. Глупак, виж се. Гледай. Виж ли го дочупа това? Не. Айде, давай. Не, бе, не, бе, не, бе, стига. Или не, айде. Оп, и нима. Гледай го. Всичкото ром. Беги, бягай, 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 бягай. Аз смятам там... Къде? Ох, айде, чай, стига. Стига. Какво стига, аз умирам. О, мамка мой, аз. О, ш... Я гледай какво стана, бе. Ела. Оле, човек, лагна ми Майнкрафта. Значи гониме едно стадо хлебарки. А, ме, не, Даже ми бута количката. Виж при мене какво става, не се оплаквай. Я гледай там какво експи ста. Гледай, сега ще го бере. Беги, не. Малко гъз глава затрива. Не ацк бе, а пек. Нищо не мога да видя. Циганин. Само тук усещам как ме лашка от страна на страна. Аз... Гледай, пак ми зави Майнкрафта. Усещи... Не, не умирай! Как пак ще умреме? Потепаха ли те? 32 левел. Аз само... Бекнах и съм 14. Аз 15, какво направих аз, бе? Шефе... Те дават бая експи, бе. Е хубаво дават експи, ама... Са бая. Ма са хлибарки. Хлибарки това. Аман, може да спрете. Но... Иде в мен. Беги от тук, беги. Прожай. Ром, не те виждам, релок. Браво. Хайде, момчето ми, къде си? И аз не те виждам. Ми ти лет на играта, бе. И да, защото не те виждам. Ами защото аз ми бях лет.
Браво. Ето, ето, къде си? А ти къде си? Пак не те виждам. Ти си пиян. Нещо ме бие. О, не. Само да не е това, дето чувам. Добре, връщай, бегай, ела тук на стълбите, бе. За много роми, много здрав. Опа. Ей, тука града. Пазата, пазата. Тъпанал, какво направи? Какво направи? Не знам. Тъпанал. Гей. Това не го... Взей, гледай, какво правиш? Гледай го. Не знам какво стана, имаше някакви паяци на стената и по-навреме гръмна. Не, паяците гръмнаха. Браво! Аре по пътя, давай, давай. Тук има спонър. Пътя, пътя! А, пътя, тата! Гледай. Пак загубих сумата му XP. Сума? Сума ли каза? Сумо! Сумото му и XP. Сумо XP. Давай, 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 давай. Ой, това как ме видя? Аз дори... Не, ацк бе. А, фак, тук има лава! А, фак, ти не вземеш дата! Не съм ти ги взимал. А, къде си ми тогава? Не знам къде са ти. Води си ги търси. Ей, гъс, ти си ги взел. Ела тук, не съм имам, ти взимал нищо. Имам един кобъл в мене. Ме не съм ти взимал нищо, бе. Кво има тука? Ей, там сте нещата. Охо. Меч. Лопата. А, пиле. Верно съм ти ги взял, ето. Гъс! Хайде, обърни се си ги взми, бе. Чай, тук обирам. Гледай го. Квото мога. Охо, това ще ми трябва. Кокаином! Кокаином! Не! Пуснали ми нещата. Ааа, ето. Кво е това? Ето, обърни се си за мен. Кокаином! Това е какво? Поличка ли е? Свети! Свети Петър! Свети! Ти си свети. О. Тука се спална едно. Опа! О не, край, о не, о не! Край, край, край! Паднаха колите. Финиш, финиш. Ти си финиш. Я ми дай кирката или поне една от двете. Нямам кирка. Имам само една. Мога ти дам лопата. Те си огърмяха задниците, бе. И милиони. Милионерче. Мили, мили, милиони, милиони. Оп, тука дупка лава. О, то го счупих, бе. Сега има път на там при черния. Има и черни нагоре, видял се. О, не, просто не мога да се държа, трябва да ги опукам те. Айде, шефе. О, шит, не дей, шефе. Наполовина. Абе, то меч е много здрав, бе, какво е? Стоун! С шарпнес 2. О, леле! Ма, щях да си целя монитора. Как се стреснах. Падна ли ти лошо? Не! Няма право това така да прави. Тази игра много трудна за мен. Чувам само зад мене как гърмат разни неща. Аз минавам тук по някакъв път. А, по... Не, не, не! Бла, бла, бла! Тук при мене май лаб... Не, не лаб... Оле! Ти знаеш ли какво стана при мене, бе? Имах перфектния меч. Не, не идвай при мене, не идвай при мене. Ела ти при мене да видиш това. Не, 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 ти не идвай при мене. Чай, че Майнкрафт още ми лагва. Да се телепортирам ли при мене? О! Да видиш просто... Половин сърце съм. Тук има какво има... Не! Чакай, това трябва да го взема. Кое трябва да вземеш? Нещо. Дори аз карам тук по някакъв... Wildfire Center of Chaos. ДФК. Оооо! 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 Портни ме при тебе. Аз бекнах. Гледай, умрях. Оооо! Diamond Sword Fire Aspect 2, Knockback 2. Къде го това? Къде си ти, бе? О, аз съм тук при деца телепортирах. Оле-ле, оле-ле, къде си ма завел ти, бе? Какво правя аз тука, бе?
Че не те виждам. А, тъй, зад теб съм. Беги от тук, махи се, махи се, махи се. Прекалено. Там има някаква библиотека, библиотека. Тук 4 човека са умирали се едно. Толкова много работи има. Обрах всичко, пълен съм на... на лайно. Браво, бе, как го изрази това? Пълен съм аз на лайно. О, не, това са те... Не, ти ли щупи такова? Не. Може да ги бе, тоя меч не трябва да си губи. Тук има енчант, хайде. Идваш ли? Дори не знам къде съм. Ма, хаде. Опа! Не. Не, меча. Добре, мене. Зей го. Взел си ти путка. И това ако мога взема. Те откъде са? А я пусни треска за злато. Я точно. Па точно са. Е, устрахте се. Его, открах спауна райм. Само ме спаси. Шупи го. Ме не мога да съш, защото имат пора 4 негара на едно. Генг-бенгват ма. Генги-бенги. Генг-бенги. Не, милост, мамка ти. Яс. Дей, сад, къде са ми потурите, бе? Къде, бе? Гледай, тук ма. Единия спонър го потърши. Аре, тума на бама мене. Вода ти, приятеле. От черна Сомалия. Браво! Негърка. Топа, дебеля, какво прави тука? О, те навлезаха и зомбите и такива лайна. Ай, изчезнах. Не. Не, бе, капути! Прикрий ме веднъж този живот, бе. Оле, паднах те. Телепортирай ма бързо, че съм долу. Браво. Тея задници чупиха мост. Ой! Къде е меч? Къде е меч, бе, мурмот? Какви сте му тики в мене, бе? Къде е меча, бе? Не. Тук в мене, бе, айде идвай. Ааа, ми го дадеш. Ела. Следвай тук, ела. Ела да видиш какво става тук сега. Ела. Тука меча ще ти потрябва. Къде си, бе? Тъй, добре, това е хубаво гръмно. Къде си, е? Но ти къде си? Надолу по стълбите. Мимо ми дадеш меча. Няма ти го. Това е защото си черен. И аз гръмнах като помяри ми гръмнаха и нещата. Да, е па-супер. Аре, обаче тук има... Тук... А. Нати кирка, изчупи спаунерите. Къде е? Насякъде. Кирката, бе. Ааа, не знам. Върних ти я. Трябва да си я взел. Гръмнаха ми живота. Браво! Ла-ла-ла! Къде ти да кирката, бе? Мене, бе! А, добре. О, майко. Чупай всичко. Що аз чупа? Браво! Така, ето ти меча, заповядай. Ти си първи. Ти си първи. Давай. Дейм! Ти си първи. Не! О, не, чакай, тук трябва да се подготвя психически. Къде изчезва това? Коко? Тук трябва да се подготвя психически. Кво е това, бе? Ти водиш. Аз си? Да. Тео. Какъв е тоя лък, бе? Ей! Знам енчантнат, флейм едно. Айде, тичи. Тебе го взех, май.
No! Диамантения меч трябва... Дължвър! Аз бия гастовете. Аз бекнах. Айде бе! Айде бе! Ако ще се мреш, ще се мре, а така е. Мадякс! Бо изгоряха мадията. Така. Нормално. Бек! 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 Не става. Айде, за пък клечо. Пък клечо. Аз ще пробвам късмета и ще метна една перла, да видя къде ще отида. О, фак! Май няма да се мине това лесно. Ама изобщо няма да се мине това. Респон. А, добре. Боже, това отвратително. Кое бе? Това съм бото ниво. Тъпа. Клечо. Пак ще правам. Не може ли да потрошиш тея? А така, бога да. Само ги избута от мене. Чупи. Чупи. Не викай, бе. Нещо гърми. Ай, стига, бе. Пусквай фара, блези. Те, не, това гръмна, това гръмна. Добре, нали го щупи, как стана тара... Браво, бе. Страхотно. Аре, да мръднеш. Ще го бутна това. Айде бързо. Фък. Аре, за тебе, бе. Бек. Тело. Бе, това сега се очертава много интересна игра, дами и господа. Много интересна е черна при това. Тъй. Сега тъпа, клечозавър. Какво правиш? Нали го отблъснах? А, тук са. Къде гърмиш натам, бе? Не. Шт, ще го удара това. Изчезвай, чупи. Ети две стрели. Е, те ще са ми в полза, бе. Ми мога да се опиташ, да се опиташ да го щупиш това. Аз няма как да мина, бе. Напречи път. Ето ти такова. Дай. Да. Колко ми даде? 7000. Аз ще ви... Аз се опитай... Да. Оп, оп. Опангангам са. Не бе. Аре ми, за сега се справят добре в пазането. Опитай се да ме пазиш. Да ме пазиш! Па правя? Гъс. Ретрит! Ще убия андермана. Ще убиеш ти бакулка. Кирката ми е на ръба. Хоум! Хоум! Нема хоум. Ама е мормот. Грамнали бе! Циганино. Не. Кокъл. Кокъл. Къде си? Взимам си нещата. Айде, защото ми трябва подкрепление. Ето ма, ето ма. Хайде бе! Хайде! Охо! Охо! Циганин, циганин! Малък. Давай, ай, давай насам. Ти за изми това. Айде. Давай. Ама виж кирката ми е на малко. Давай. Оу, какво то дебеля там бе? Кой дебел бе? То ли дебел? Дагай чита целя тебе бе. О, ми честито, аз нямам стрели вече. Набави ми стрели. И изчупи спаунерите. Знаеш какво? Знаеш какво? Фу! Какво е тоя синя?
Нека в бос ли трябва да е? Да го е в боса. Или е оцелен от нещо. Имаше пак някакви. Combat supplies. Добре, bow. Е, шо не умира то? И тук има стрели страхотно. О, iron sword. Ей, то гръмна, бе! Efficient, яла гледай какво става тука. Ехе, това го взимам. Не, че ми треба. Стрели. Треба. Да, стрели ми ги дай на мен. Тук е Golden Sword. Не знам. Лейни. Стрели, оставам ги вътре. Е, ти ли го взимава, куче? Кое? Не ще ти кажа с кое. Не set position, бе. Охо, iron chest plate, стрингове. Нямам кирка. Ми, е, тук във втория също ти оставих такова. И аз също и от другата страна има. Enchanted gold armor. Давай, мисля, мокни, че бил нещата. Да, бе. Педерас! Да се гърци... Не мога да го кажа. Да се гърчи... Гледай го гъс. Магента ву, уу. Тука ли бяха всичките диамантени и тия работи, където викаш? Какво остана? Взимам го това. Това ще го взема. Дървото, о. Атка, блейзове. Браво. На децата. Охо, отивам да ти взема нещата. Не. Взе ли ги? Не. Тиганин. Ами, аз не съм ги взел. Амин. Миндил. Миндил е, бо. Къде са ми нещата, бе? Беги. И моите неща ги няма. Мене са. Така. Има магента ву. Да, агент. Агент? Магента! А ти негър ли си? И къде ни е са тъпа ключозавър? Нещо ми нацепва леко. Така са. Chain leggings, скачи долу, бе. Дай ми всичко. Flame 1. Spider Eye. Долу съм. Ла, негър. О, 40 стринга и ти не си казал. Добре, значи ти давам две пудри. Хероинум. Кокаинум, бе. Хероинум е това, бе, това е жълто, бе. Това е пикуинум. Гръмна ми душата. Дай ми нещо, бе. Дай ми лъка. Чакай, че не мога да сложа ни стъпалца, да си изнижим от тука. Хайде, бе. О, нацепиха му задницата. И мене. И ми гръмнаха нещата. Да. Моите неща. Моите. Пак ти взех нещата. Е, не. Леле, ти е гей. Е, не. Тей, да запишем магента Лу. Трябва да си гладнем. Пътя насам, айде. О, не е насам. Не е насам, Боже Господи. Боже, какво ме причиняваш на детето? Пудра захар. Кокаином! Пак ми гръмнаха нещата. Взех някакъв чест. Тук има нещо. Браво, имам 8 книги в мене. Тук е някакъв чест с някакъв як лък. Текол! Негър, черен! И какво стана? Бисквитката, дете, бе? Бисквитката, иначе... Кво е това? Миндилево. Оп, за тебе! Да гърми там да вика майка си. О! Кажи на майка си. Тук има пак някакви гейски работи. Около тебе... Ма... Бая. Обърни. Охо! Охо! Тъхно взех в динята, бе! О, гот, вай! О, шит, за теб! Добре, викам да се изнизваме. Да. Да го взимам или да не взимам? Да взимам.
Хайде да дилемата. Пътя. Какво е тоя меч, бе? Пътя. Wooden Sword е, браво бе, тъпунгир. Идва една сам. Грамна ми живота. Боя. Поне нещата... Аз загнах. Сатив, мене ма! Баклук! Аз тичам, гледам да се спаса, да телепортирам после. Да те ампутирам после. Да ме ампутираш? Да. Ще ми потирам тъпя анал. Ятка. Къде си ма, къде си ма, мангал, браво. Гледай го, пак умре. Аз мажем кокъл. Аз умирам от кокъл. Айде, ела тук. Те, то не мога убия, е. Не. Кой ме бутна? Кой ме бутна, мога да бутам и аз. И ти ли умря? Аз винаги умирам. Тъй. Тук има нещо черно. Бегвай. Ретри. Бягай. О, тук сега бяха мишките. Айде, мишките са тук. Айде. О, не. Те сигурно са изчезнали. Дано. О, шит, усещам лага. Яс. Това е от многото мишки, миндил. Гледай, тук всичко е... Какви сте релси, дете си прав сакати, бе? Ти си сакат, бе. Гледай го и това сакатото. Чака, аз имам меч. Жив и здрав. Не кради! Адски долен. И не чупи железото. Адски долен. Това беше интерсепшен едно. Диг. Тука сме били. А, не, това пише кур. А, чай, къде беше путя? Къде е путето? Ето тук. Не ме би, бе. Кур! Табелата ли биеш? Тя мен ме бие. Идвам да я спаса. Бързо, че ме убива. А, тъй. Ето го пътъл... Не, ето го пътъл. Следва и релсите. Готов си за малко екшн. Не. Посмей. Нямам кирк. Айде, тук, ето го, ето. Тук има една количка. Оп, изпуснах количката зарад тебе. Виж количката как бърви сега. Къде е? Тичай с нея. Юсейн Болт, направата. И... Ти си черен. О, я ще Кво е това, бе? Кое, бе? Кои сте джапанки да ги сложи? Аааа... Фак е... Не! Къде е, бе? Къде е, бе? Къде си, бе, черния? Айде, тръгай, бе! Найн! Къде е път? Не знам, всъщност. Бутай! Дева. Аре. Еее, усра се. Миндил. Нема да стане. Е, че не мога да... Гъзле. Е, спрях ти пъти. Ти не можеш да ме спреш. Да тичам цяла нощ. Виж, имаме една такова каска. Ми дай ми я. Дадох ти я. Нищо не си ми дал. Взел си я, бе. Падай в пропаста, циганино. Иди си, Спарта. Меднес? Тис. Ема да се върнем в къщата. Майнкрафт. И тук бутам циганина в дупката. Как да се качи? Гледай. С пейс, ех, значи, богати сме да си направим стълби с тухли. О, хом, суд хом. Ето му ще го кажа, гъс. Кради е като кученци.
Охо, аз крада, ще крада добре, през стената. Някакъв добър ли се правиш? И ще ти сложи едни чести отвън. Зими го, бе, иди го гледа. Абе, нямам такова, братва. Браво. Просто браво.